Научи се да спазваш обещанията към себе си. Те са много по-важни, отколкото си мислим. Защото когато спазваш обещанията към себе си, ще започнеш наистина да се доверяваш на себе си и на своя собствен инстинкт. Истината е, че често ние се стараем да спазваме обещанията си към другите и забравяме да спазваме тези към себе си. Колко често ти се е случвало да си обещаеш да отидеш на тренировка, или да си обещаеш да се изготвиш, или да си обещаеш да учиш, или да направиш нещо за себе си и да захвърлиш всичко, просто защото някой ти се е обадил. Просто защото някой ти казва, че иска от теб да направиш нещо. Няма значение дали става въпрос за партньора ти, за семейството ти или за приятелите ти. За съжаление, често нашите близки ни вменяват вина за това, че не сме отишли, не сме им помогнали за определено нещо в определен ден и час. Но истината е, че твърде често те не се нуждаят истински от нас в този ден и час. И ако те нямат нужда от теб, ако това, което те искат от теб, може да го свършиш в друг ден и час, когато е по-удобно за теб, ти можеш да го направиш. Не е нужно всеки път ти да отиваш при тях. Не е нужно всеки път да си на разположение, когато те очакват това от теб, когато реално ти имаш по-важни задачи с себе си. Независимо дали ще работиш върху физическото си или умственото си здраве, дали ще отидеш на курс или имаш нужда от време да учиш или да четеш, или да правиш видеа, или да се посветиш на друго хоби, няма значение. Добре е да се научим да спазваме собствената си дума, да се научим да се доверяваме на себе си, преди да се доверяваме на всички останали. И ако се замислим, хората ценят скъпите стоки и недостъпните хора. Когато ти започнеш да уважаваш себе си, това ще се отрази във всички области на твоя живот, в професионално и в лично отношение. Защото когато ти се доверяваш на себе си, когато ти спазваш обещанията си, хората ще започнат да те възприемат като отговорен и стабилен човек. И те ще искат повече достъп до теб. Ти ще привличаш повече хората към себе си, защото няма да си на разположение винаги, когато на тях им се иска, но ще бъдеш на разположение, когато е удобно и за теб. И това кара хората съзнателно или подсъзнателно да те уважават повече, да те търсят повече, да те искат повече. Ако се замислим, това наистина е така. И не казвам никога да не си на разположение, разбира се. Добре е да правим компромиси и да помагаме на другите, когато имат наистина нужда от нас. Ако някой наистина се нуждае от твоята помощ, съвет или някаква услуга наистина в определено време, което е критично или важно за тях, естествено, направи тази услуга, помогни им, бъди на разположение, бъди до тях. Но ако това, което те искат от теб, търпи отлагане, приоритизирай себе си и собствените си нужди. Не е грешно да поставяш себе си на първо място. Не е егоистично да поставяш себе си на първо място. Когато започнеш да го правиш, хората ще започнат да те ценят и да те уважават повече. И в работата ти, и в личните ти отношения. Защото когато ти държиш на думата си, когато спазваш собствените си обещания и не оставаш извънредно на работа, просто защото някой е решил да ти даде задача в последните минути на работния ден, те ще започнат да ценят времето ти повече и ще правят така, че да ти дават задачи по-рано, когато ти имаш реална възможност да я свършиш, защото те знаят, че ти цениш и уважаваш времето си. Няма как да си играят с теб и да ти подхвърлят задачи в последната минута. Същото важи и за личните ти отношения. Когато хората виждат, че ти държиш на това да отидеш на тренировка, че ти държиш на това да отидеш на фризьор, защото си запазила час и че няма да го отмениш, просто защото те са решили в последната секунда, че искат да се видят с теб или имат нужда от някаква услуга, без да те предупредят на време, в бъдеще те ще започнат да те ценят повече. А ако не го правят, решението е лесно. Ти просто нямаш нужда от такива хора в обкръжението си и си по-добре без тях. Започни да спазваш собствените си обещания, да спазваш думата си и се заобграждай с хора, които уважават теб, пространството ти и обещанията ти.
Надявам се, че това видео ти е било полезно. Ако е така, сподели го с някой, който също има нужда да го чуе. До следващото видео. Чао!